Заради река, векаро ми така думаше. А кълите нема да са еднакви, щото ако са еднакви, живота нема да е убав, нема да е интересен. Ето що един по-глупав, един по-итър, един по-убав и един по-грозен. Да има за какво да си хуртуваме помежду си един за друг и да си минава живот. Умен бил човек, право ми думал. Кумшике, тук е ли си, Мари? О, добре си дошла! Три нористоица, ела да си похуртуваме. Сяде, сяде. О, да седна. Цел ден крак не съм подвила. Она, нашата сна, и че не излезе с тук. Що? Епа, що? Секога гледа она да отмъкне яйцата. Ама три нористоица не е вчерашна. Дедна, дедна и оп, щом кокошката снесе, бегем през глава, вземем яйцето и отпосле го крием. Де криеш яйцата, нористоице? А, той не помни. Стей, тя е моята снаична ярна. Що, ма, що па се тая за глави? Ама не ми вика майко, както си му е реда, ами вика ало, ало. Ристуйце, язък ми за работата, язък ми за чииза, за всичкото ми язък. Смата. Брей, чудо нечувано. Ами че що търпиш, ма? Не търпя, не търпя. Взех се всичко, що й бях дала. А она? Она, она се разсърди люто. А, па ми вика, че що съм иззела всичко. А аз и думам. А, ало, ало, амчи ало, дало, ало, зело. Хм, то зато и аз на моята сна, кога я вида, все добър вечер и викам. Епа това защо, ма кумшики? Как нема да викам добър вечер, мари сестрице, кът кога я вида, все кога ми причернева. Побърка се света. Остави се. Побърка се, не, ами... Ей, ейна, ейна, видя ли го?
улоня довар, доде се за покити не иде. Пиенца. Ти рекох завчера. Напълни една кофа вино и удави котката у нея. Така я направих, мари сестро. Оставих кофата и излезох на комшулък. Пък кога се върнах у къщи, що да видя? Моя фанал котката за гушата и вика: мац, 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 пусни ми още. Брей, на голямо тегло си, комшийке. Големо и аристовице, големо тегло. Голем. А, ти чули какво се разправя из село? Какво? Абе, нали Лани пазариха даскалчето да учи чаролигата от село? Да, хей. Обещаха на челяка да му платят в натура. Една, почва с ракия. Да, и що? Сега, баш преди празниците, даскалчето искал ракията. Служили нашите селени на мегда на бъчвата и цел ден. Носили, наливали, носили, наливали по две кофи всеки. Много убаво, много убаво. Ич не е убаво, сестро, ич не е убаво. Всекой мислял себе си за по-литър от другия и наливал вода, чиста вода. Когато шел търговеца да купува ракията, що да види? Вода, чиста вода. Брея ми сега. Сега? Сега всекой носи ристовите наново, ама даскалчето изпърво ми я описва. Ама че даскал. Дошъл да уча нашите и иска да му се плаща. Треба той да плаща, че те не го учат. Акъл! Изпочи същата жемен, го сватно ви отиваме! Слушайте, неке! Кога аз кажа едно, ти ще кажу вас две. Арно! Арно, перчинка! Че? А, да е, да го наскиме. Айде, да лазим. Да лазим. Добре сте ни дошли! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Що го води насам? Ами дошли сме да ви искаме момето. Заповядай! Вашето момент! Още маничко! Мълчи пътима! Мълчи пътима! Чекай да видим тука! Седнете, седнете, да видим хората, що имат, що дават! Абе, то нашето момче е, Арно! Работливо! Богато! Голема къща има! Две! Две къщи! Две къщи! Две къщи! Чифт волове има! Яки! Два чифта волове! Два чифт! Море! Два чифта волове! Чифт врани кончета има! Два чифта, бе! Два чифта! Два чифта, коне! Сното, че малко ми довижда, ама... Да... А, из двете и че не види! Из двете! Yeah.
коза. Ами, пуснете ме, аз съм маничка, помощ, помощ! Пуснете ме, бе! Абе, моме, ти какво пискаш да сбираш целия свет? Ми, да я връщаме, като толкова списка. Ам, да я връщаме, да я връщаме, бе. Абре, момци, аз нека си пискам. Пък вие си вършете работата както трябва. Да шопи ергеде, ой шопе шопе шопи ергеде, оздоле и да шопи ергеде, ой шопе шопе шопи ергеде. Навиноца повчи капаци, ой шопе шопе, овчи капаци. На главиноца повчи капаци, ой шопе шопе, овчи капаци. У раце държа геги криваци, ой шопе шопе геги криваци. У раце държа геги криваци, ой шопе шопе геги криваци. Като си отдат, отдат и отдат, ой шопе шопе, отдат и отдат. Като си отдат, отдат и отдат, ой шопе шопе, отдат и отдат. Че отитоша по-високо нема, епа нема, нема, епа нема, нема. Че отитоша по-високо нема, епа нема, нема, епа нема, нема. Че отискаро по-дибоко нема, епа нема, нема, епа нема, нема. Че отискаро по-дибоко нема, епа нема, нема, епа нема, нема. Идат, хвата ли че идват? Идат на Димат. Редмима дъще, направи ядето. Запусти, това ти е обичайно. А, аз да плакам. Нека да плаче, майка ще детето ще ида. Жарко на пече небето, зърно се сбира в полето. Редата века и върте камата.
А сега млада невесто, да видим твоята сестра. А сега млада невесто, да видим твоята сестра. Викна, о Боже, всичко то искаш ли, Боже? Потица, викна, о Боже, всичко то искаш ли, Боже? Сватба не стана, тямо стакато е фестаня, стотица сватба не стана. Винцето кисело, ама сърцето весело. Айде на здраве! А за новата година, айде. Винци, винци, любовинци. Чудно! Съпчо, ти от саката да знаеш, значи винци се пие с пяна, ракия без пяна. И лево се еде с дубки, а пак сиренцето без дубки. Абе, цака, я за не помним, никогаш да не ти се яло и пило, а па да ти се работило. Ми, щото му най-дох цаката ви. Когато най-много ми се работи, седам, пие едно вино и чекам да ви мине. А па я сакам да съм смия. Ем да се лежим, ем да се одим. Ама тей комиични ми ряса. И сунес никът ма фана, погнама, лозито да купая. А па язи махмурлия, две ни вида, душичката ми излези. Бречи ли ми са на голям взор си била? А, за. О, опа! Бай, Васил! А, добре се дошава, седай да се почерпем! Добре са ми заварил, бе! Момчета! Здрави, здрави, сядай! Така е сладко! Сакам да я почерпим винце! От моето! От име е кеф на душата! Чакай! А, така! Къче за черпане! И що те, бе? Бе, Василе! Ами, що? Отивам на лозето. Малко така, да го прекопам, да го изрежа. Взема иде. Зер, ке измръзне. А на здраве. А на здраве. Ама, на здраве. А. Отивам, гледам, не вервам на очите си. Абе, некой будала, резал, купал, да свършил е вместо мене. Канема ми е кеф на душата, а? Кой път то сърсемен? Бай, Василе, дека твоето лозе, бе? А, достан чулата нива, бе. Баш до пътя. Ей, голям резил, бе. Голям резил. Бе, ти не си бил, бре. Абе, на той само те коми да не разбере, че... Паше копваш, пак!
година искам суджуци. Длъги от тук чак до другото село. Това са 2 километра. От прасето толкова суджуци. И аз е пасакам едно халище. Големо, колко керчовата нива. Ето я, слушайте да видите. Я какво сакам. Язе пасакам едно хубаво ядене, едно дебело халище и едно луто младо. Сладко винце, гладко. А на здраве за новата. На здраве, Василе. Така. Добро. Ама от мене да знаете. Виното, кому влезе в главата, он се върти из ставата. А, добро, право думаш. Оно не седи у главата, както на бачвата. Не седи. Не разбираш? Не седи. Пагаска циплина. Ми ставам голямина. Един път у нас иди един кръде. И аз си мълчим и си го гледаме. Ми мълчим и си го гледаме. И после като дори шпиро хрътката да разпитва и вика, кой беше крадеца, бе? Ми аз си мълчим. А кажу е, бе, вика, кой е крадеца? Аз пак си мълчим. На отинат и днеска не съм му казал. До днес. А, така. Това твоето нищо не е. Мене еднашка ме заболе зъб и веднага рипам при Гуню Берберина. Он ме пита, кажувай бре, кой зъб та боли? И аз си мълчим. Пръшка бе, кажувай он пак. Кой зъб та боли бе? И аз я помълчим. Извъжда, седем зъба ми извъжда. Пане казвам, немай да му кажем, а болния зъб паси остана. Ете това е една. Абе, чини меса от мене по-голям елат няма. Кога съм женик, рекол на жената да легна при нея, она не ще. Дърпа са. Айде бе, и що стори? И до ден днешен съм легнал до нея. Надо да видите какъв енат съм аз. Айде бе. И те трите деца? Ете това е над, ете това е над. Не съм я питал, няма и да я питам.